Смяташ, че не си достатъчно добра в това, което правиш? Много често ми се случва, да. В кои моменти обаче се самообичуваш? Когато творя нещо... Това е някаква травма от детските ти години още, нали? Размишлявала съм го, да. Възможно е, но не съм достигнала. Може ли заради това, че ти беше по-пълно дете? О, това със сигурност да има. Да е било причината за това днес ти да си по-критична към себе си? Със сигурност това е един от най-големите ми проблеми, които имам за външния ми вид, въпреки колкото и да се стара, каквото и да правя със себе си, аз буквално, за да постигам нещата, външния си вид, такъв какъвто е, аз се изтезавам. Изтезавам си тялото, защото правя много тежки диети. Колко килограма си в момента? 55. Колко беше преди това? 80. Кога?